Телевизията дава най-голяма популярност, защото си вкъщи, можеш да гледаш, да връщаш, когато поискаш. Много важно един актьор да се появява по телевизора, за да ходят хората и в театралната зала. Не, няма война между телевизията и киното, не смятам. Много време се говореше, че киноактьорството било различна професия. Казват, оставете го този, той е киноактьор, той не става за театър. Това е част от една и съща професия. Поне при мен е ставало така, че в различни периоди съм се занимавал повече с едното или повече с другото. А имаш ли предпочитания? В киното има втори дубъл, трети дубъл, може да има и 12-ти дубъл. И най-накрая се избира най-доброто. Като в театър излизаш, не можеш да се върнеш. Каквото е станало, станало. Никога няма две представления, които да мина по един и същи начин. Да. Живия контакт с публиката е интересно преживяване. И особено ако публиката е такава, каквато беше вашата снощи. Най-добрата публика на турнето. Да, най-добрата публика на турнето. Сега ще ми се сърда в Чикаго. Чухте ли? До тук. Кой е номер едно?